Здравейте, приятели! Успях да хвана двата жълто... успях да хвана двата това даже не е жълто коремник, двата слепока. Искам да ви снимам сините петна на мъжкия слепок. Слепока е гущер. Безкрак гущер. И аз съм хванал мъжкия. Ето, вижте какви красиви сини петна има той. Причина змяно не е. И между другото се нарича още и крехар, тъй като са крехки и им се откъсват опашките. А това е женската. Женската. Така. Какво има сега тук? Трудно ми е да ги заснема между другото. Малко добре гля. И ето пак. Пак мъжкия. Така. В едната си ръка държа два слепока и единия женския се навива и се опитва да ми се измъкне. Докато мъжкият е по-спокоен. Мъжкият е много по-спокоен. И така, жълтокоремник.